Няма политическо решение за рестартиране на проекта АЕЦ Белене, каза министъра на икономиката и енергетиката Драгомир Стойнев. Само парламента може да вземе такова решение. На този етап проектът не търпял развитие, тъй като нямало финансов ресурс, за да се подновят строителните работи. Държавата пък не можела да даде гаранции, нямало и чуждестранен инвеститор. От друга страна, според министъра, енергийната система в страната е дестабилизирана и пред срив. В момента България се е използвала като транзитна държава, през която преминава електроенергия, без да получава нищо от това. Проблемът бил в това, че България не можела да изнася произведения ток. Като основна причина за това се изтъква такса пренос, която спъва конкурентоспособността на енергетиката. Анализите сочили, че за една година страната е загубила 1 милиард и 500 милиона лева. Такса пренос зависи от Държавната комисия за енергийно и водно регулиране, затова до края на месеца трябва да има нов модел за формиране на енергийния микс и тя да бъде премахната, смятат експерти. Иначе щяло да бъде много трудно да се удържи посоката нагоре на цената на тока още от 1 юли.